Laat ik je. This way. Сам да не агрессирует. Ау! Она нас дразнит, как вот Някуми агрессира. Сега трябва да левелопна. Но чувството, че ми лаги малко. Уау, за момент си помислих, че Варош ще е аутплей, не? Ма явно не. Ако бях левелъпнал малко по-рано, щяхме да ги убим. 130, абе. Какво ми приказваш? Какво ще правиш, а? Какво ще правиш? Good job, Карма. Good job. А? Ма защо Карма?
Галима разбира. Защото сме английски, ама... Просто тя се стъмна в ето на Jinx и почна да аутоатаква. Воу. Воу, брауна ви. Добър ганг, много добър ганг направи. Оп, бърках миньонките. Абе, много не мога фармя. Тя джинкса даже не се знае билда. Обаче билд 2 да айтем и прави демидж. Трябваше екзауст. Хакера! Доджвай! Доджвай, мой тунче! Доджвай! Айде! Доджвай! Доджвай! Как ме бейтни тая. Оп, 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 оп. И пък взехме, че ги направихме. Тоест май видя, че ще го направим. Да, уоу. Преди си купувах от туш на декерсица, са само като ще бра. Тоест успя не знам. Оооо. Не очаквах. Дали мога разбира защо маната ми свършва? Клипчето.
че малко има маната заминава. Мисля, че той, който правя, е правилно. Стои спам, кил не е зрел. Воу! Те така може да реагира. Трябва ще се скрива в буша. Особено ако ме гледа, веднага ще реагира. Опа. Той ще тук. Джинк стоп. Какво? Съм да има стъмни, защото има огромен рейндж. По-голям от кето ми сигурно. Мама дразни. То стъм. Няма никакъв атак спейт. Малко трудно ако атакам. Така, пред и след кето. 4-2 джинкс, обаче има 70 фарм. Аз съм малко по-зле от нея. 2-4 100 фарм. Не, не са ти колко стака ми е, че са точно. Не, ама това вече, защото купих туаля. Уф, сега трябва да чакам.
варус. Yes, yes, please. Wow. Защо? Моля две. Тъпта лойка, аз трябва съм репортнат. Бе, виж колко фарим аз стига. Как ще се биеш при толкова много фарм, бе? Та пълно с миньонки, тя му скача. Пак под кола. О, как ми е екзаустно. Тази джинкс какво искам? Този бест фашел. Не. Мисля, че паднах с 4 премейди. Или по-голямата част мисля, че са премейди. Или от една държава. Той ще пишат на полски, чески, не знам на кого пишат. Оу. Фюра много играе. Мама радва. Джинкс, Джинкс за ретърн. Ноп. Съм да нямах някакъв форти тук. 9. 500 000 милиона. Ай, че ще купим тия два тайтъма. Я, той почти е стакнато. Той е така малко, ще не спамя. Ще ги спрямам магиите. Без ето, че много на зима. Добре, те да ходи. Опс. Давай, само го отни.
Аз я знам на лукс, но няма. Не, не се питах. Горе с квията ми е хубаво. Преднес много изостана Варус. Няма как Варус да спечеля срещу Фиора. О, ес. Направиха и тъмън 21 минута. Всяка игра се по-рано и по-рано го правя. Какви ме рекорда? Новата. Последната ми игра се е зрел. След че бях направил от 23-та минута. Защо там? Опа. Ах, трябваше да хилне да пусне. Да се измъкна даже и да ги направя. Какво такова? Скоро купих това, после това и така да. Хайде. Let's go. Значи добре се обърнах и направих джинкса. Може би трябваше да отна... Пая Кайлис. И да скоча на джинкс. Ще я да убия. Но не знам. Получи добре, понеже размених едно за едно. Това кю! Ее! Не! Гаджа! Не, аз не запитах да взема кило. Е, за малко пента. Е, спечелих соло. Флекс. Бегалото. Please don't forget to report Varus. А, забравих. Дим само.